за мотивацията на съюзниците. С атаката Франция и Великобритания показаха, че не може да има търпимост към употребата на химически оръжия. Това заявиха френският президент Еммануел Макрон и британският премиер Тереза Мей. Европейските реакции следим с Антуанета Николова и Петя Желева. Първо към Петя. Добър вечер, точно така. Официалната позиция на Париж е, че атаките са били неизбежни заради химическата атака в град Дума. Припомням, че Макрон каза, че Франция има ясни доказателства за това, че правителството на Башар Асад е използвало химическо оръжие. Не всички обаче във Франция са съгласни с решението на Елисейския дворец. На химическо оръжие, което представлява непосредствена заплаха за сирийския народ и нашата колективна сигурност. В обращението си Макрон подчертава, че ударите са ограничени и насочени срещу способността на сирийския режим да произвежда и употребява химически оръжия. Но далеч не всички са убедени. Лидерът на крайно левите Жан-Люк Меланшон поиска Макрон да покаже доказателства за действията на сирийците. Тази нощ беше извършена една тотално безотговорна операция. Предпочитам да мисля, че става въпрос за предварително уговорена военна маневра с руснаците, отколкото да смятам, че можем да открием толкова опасна тройна офанзива, просто е така. Почти идентично бяха посрещнати действията на правителството и армията в съседна Великобритания. Премиерът твърди, че не е имало алтернативен път на действие. Има индикации, че Сирия продължава да разполага с необявени количества невропаралитични вещества и способността да произвежда още химически оръжия. Но и тук не всички са доволни. Основната опозиционна партия критикува едноличното решение на правителството да включи страната във военна акция без да се консултира с парламента. Последиците от това, че една държава еднолично предприема военни действия без законови основания, са окуражаване на всички останали държави, че и те могат да правят така. Колеги, ако имате въпроси към мен, тъй като това е всичко, което проследихме като коментари и като реакции след тази атака от днес от Франция. Петя, продължаваме да следим темата. Благодаря ти. НАТО, Германия и Европейският съюз също подкрепиха военния удар срещу Сирия. Реакциите от Европа ще чуем сега от Антуанета Николова. Здравейте! Европа не беше изненадана от операцията тази нощ и осъди единодушно използването на химическо оръжие в Сирия. НАТО свика днес посланиците на страните членки на Северноатлантическия алианс, за да ги информира за детайли по операцията на ключовите партньори на пакта. Генералният секретар на организацията Йен Столтенберг беше първият, който реагира още в малките часове на нощта. НАТО като организация не участва пряко в ударите срещу Сирия. Тези действия ще ограничат способността на режима да извършва други атаки с химически оръжия срещу народа на Сирия, заяви Йен Столтенберг. Режимът Сирия осъди председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, който подчерта, че използването на химическо оръжие налага силен международен отговор. Международната общност носи отговорност за посочването на виновниците и отговор по отношение на тях с атака. Италия също отказа участие във военни действия, както използването на базите на нейна територия, но пък позволи на американските си партньори да използват за логистика американската база в Сицилия. В понеделник министрите на външните работи ще се съберат, като основна тема на дневния ред на министрите от Европейския съюз ще бъде Сирия и евентуални санкции срещу режима на Башар Ал-Асад. Други теми, които залегнаха в дневния ред на среща на министрите в понеделник – Русия и Иран. Информация на Антуанета Николова. Турция приветства въздушните удари срещу Сирия като уместен отговор. Според Анкара всички данни сочат, че атаката от миналата седмица в град Дума е извършена от сирийския режим. Турция е била информирана преди началото на военната операция, заяви говорител на управляващата партия на справедливостта и развитието. Премиерът на Турция Бинали Йылдырым оцени като положителна стъпка ударите в Сирия, но подчерта, че предстои още работа за постигане на траен мир. От Анкара уточняват, че турската военна база Инджирлик не е била използвана за ударите в Сирия. Варварският режим в Сирия уби наскоро невинни деца и цивилни граждани, като използва химически оръжия. Изведнъж страни, които се възприемат като съвестта на целия свят, надигнаха глас.
Хората биват избивани през последните 7 години в Сирия. Продължават да се извършват жестокости. Дали вашата хуманност се проявява само когато бъдат използвани химически оръжия? Къде бяхте до днес?